24pari.com е единственият сайт в България, който обединява всички оферти за бързи кредити и заеми на едно място. В последно време пазарът и конкуренцията в бранша на бързото кредитиране се разраства все повече и затова е необходимо да има сайт като 24pari, който да обобщава информацията и да улеснява избора на клиентите. Сайтът разполага с удобен филтър за търсене, препоръчани предложения за кредитиране и възможност за избор на кредит спрямо града, в който живеете. Сега ще ви покажем каква информация даваме за фирмите кредитодатели. Ако искате да видите пълен списък с всички компании за бърз кредит, отивате на страница Фирми. Тук ще намерите само юридически лица, които са регистрирани в регистъра на финансовите институции към Българска народна банка. Предложенията са над 40, а критерият една фирма да присъства в списъка на 24pari е да се кандидатства, одобрява и или усвоява кредит в рамките на 24 часа. На тази страница в табличен вид е представена основната информация за сравнение, а именно начинът на кандидатстване, начинът на получаване на заема и минималната и максимална сума, която компанията отпуска. Ако информацията, която виждате тук, ви е достатъчна, натиснете направо бутон "Вземи кредит" и ще бъдете препратени на сайта на кредитодателя. Ако искате повече информация за фирмата, натиснете бутон "Детайли". Тук ще намерите данни и факти за самата компания, както и всякаква друга информация. Административните данни за юридическото лице, начините за контакт и типовете кредит са вляво. В 24pari сме се постарали да дадем конкретен пример за кредит за всяка една от компаниите, който включва примерна сума, лихва към тази примерна сума и дължима крайна сума. В дясната част са изложени всички възможни начини за кандидатстване, усвояване и връщане на взетия заем, както и опция за взимане на втори кредит и възможност за удължаване на изплащането. В дъното на ревюто за компанията ще намерите всички градове, в които фирмата има офиси. Това са местата, където можете да кандидатствате и усвоявате пари в офис. Ако все пак предпочитате онлайн варианта, в горната част на страницата отново имате бутон "Вземи кредит", който ви праща директно в страницата на кредитодателя. Удобно, нали? Взимането на кредит досега никога не е било толкова лесно с 24pari.com.